Буквално. Натисна го. Прекрасно. Добре. Благодаря ти. Аз предлагам да започваме. Добре дошли на всички вас. Така, какво ни предстои днес и какво ще се случи в рамките на следващите около 90, между 60 и 90 минутки. Днес ще бъдем участници в една много интересна среща, от която всички ние ще излезем много по-обогатени и горди като българи. Нека първо накратичко аз да се представя. Аз съм Ивелина, интелект треньор и съм член на Световната асоциация на интелект треньорите Super Jump. А какво е Super Jump за тези от вас, които не знаят? Това е общност от прогресивни, мислещи, осъзнати, развиващи се хора, които са се обединили около идеята за ежедневно развитие. Една от главните идеи, залегнали в дейността на асоциацията, са думите на Сократ, а именно: човек се развива 10 пъти по-бързо, когато е заобиколен от хора, които също като него се стремят към развитие и растеж. Чрез ежедневни тренировки, интелектуални тренировки, ние тук в Super Jump правим именно това. И днешната открита среща е част от поредицата срещи на Интелект клуба в рамките на Super Jump България. Всеки месец ние провеждаме закрити клубове за треньорите и членовете на асоциацията. Ако искате да бъдете член на такъв клуб, попитайте за повече информация човекът, който ви покани, вашият приятел, който ви покани на тази среща. А какво е открит клуб? Това, което ще направим днес. Един път в месеца при нас идват успешни и изявени хора, които оставят следа в културното и духовно развитие на България. Хора, за които българите и българите по света все повече и повече ще научават за тях и тяхната дейност. Днешният ни гост е именно такъв човек, една вълшебна, прекрасна дама, и искам да ви представя Ивелина Петкова. Нека да ви разкажа с няколко думички за нея. Ивелина е подводен археолог, както тя казва, влюбена е в Странджа и в морето. 10 години е била директор на историческия музей професор Александър Фол в Малко Търново. Тя е и автор на книгата "Къщата с белите фенери". Ивелина е завършила антична история и култура в Нов български университет. И темата, която днес тя ще ни представи, е женският принос в подводната археология в България. Чудесна тема, имайки предвид вчерашният празник 8 март. Аз самата нямам търпение да чуя какво ни е подготвила тя. Само да кажа, че с Ивито се запознахме именно по време на онлайн тренировки. Нашата прекрасна колежка Нели Петкова покани Ивелина Петкова на такъв курс и именно Super Jump е това, което ни събра. Сега имате възможност да задавате въпроси в чата, въз основа на това, което Ивелина ще каже. Ивето в края на презентацията ще погледне чата и ще отговори на вашите въпроси, така че чувствайте се свободни, задавайте въпроси към Ивелина. И както аз винаги обичам така на шега да казвам, всеки път, когато говоря с Ивето или я слушам, Индиана Джонс в мене е просто на седмото небе от щастие. И затова в момента нямам търпение да предам микрофона на Ивето, да чуе нейния разказ, с който всяка една от нас, знам, ще се гордее след това. Иве, без повече да бавя, микрофонът е твой. Очакваме твоето споделяне. Много благодаря, Ива, за хубавото представяне. Ще кажа и аз 2 думи за Super Jump. Много ми хареса участието в този клуб, защото с едни сякаш много прости правила, превърнати обаче в тренировки, човек добива една много нова увереност за себе си. Въобще платформата е страхотна, аз я препоръчах на мои приятели
И освен това, срещите с вас, с всички, които срещнах в Super така много ме заредиха. Наистина човек се чувства по-малко сам в този свят, в който все пак рядко има възможност, не ежедневно има възможност да провежда диалози, да се съпоставя и въобще смятам, че това е един голям позитив на новото време. Дигиталните технологии дават страшно много възможности да се развиваме, без да пътуваме до края на света, без нали, да сме непрекъснато в някакви групи навън. Така че аз ви благодаря, че ви има и че ме намерихте и че станах част от това. Подводната археология, да, това е... много обичам да говоря за подводна археология в България, въпреки че много често си давам сметка колко малко хората знаят въобще за тази научна дисциплина и за това, че тя съществува в България още от момента, в който се е зародила дори в световен мащаб. Именно затова ще почна леко отдалече, с няколко думи, да ви въведа в това. Значи, 1947 година, мисля, че е времето, когато подводният апарат за свободно дишане под вода, автономния, вече е в масова употреба в света. Това е и времето, в което започват да се зараждат и по цял свят, и в България първите морски клубове, които проникват под водата с такъв апарат. Сега, за баща на подводната археология в световен мащаб се счита, че е американецът Джордж Бас, който през 1960 година прави първите проучвания подводни на корабокрушение в крайбрежието на Турция до нос Гелидония. И всъщност това така е официално припознато като раждането на подводната археология. Преди това се правят и други проучвания и аз съм щастлива тук да споделя името на една жена. Това е Онар Фрост, която всъщност е първата жена подводен археолог в световен мащаб. И тя започва своите проучвания края на 50-те години, т.е. не много по-рано, отколкото започва развитието на българската подводна археология. 1959 година е първата подводна археологическа експедиция, проведена на нос Калиакра от професор Иван Гълъбов, който обаче той е наземен археолог, т.е. той не се е гмуркал. Експедицията е проведена съвместно с водолази от българския флот. Люба Огненова идва на фона веднага на следващата година. Люба Огненова Маринова, тя е родена в Охрид, завършва класическа филология в Софийския университет и 60-та година вече е в ръководството на проучванията в Несебър, но все още не е водолаз. Водолаз става на следващата 61-та година. И от тогава до 1984 година провежда 15 археологически експедиции в акваторията на Несебър. Всъщност, благодарение на нея, тогава са разкрити и документирани толкова много структури, крепостни стени, стълбища, улици, кули, фортификационни съоръжения, надлежно са документирани и всъщност благодарение и на нейните проучвания през 1983 година Несебър става град от световното наследство на ЮНЕСКО. Тя също работи с водолази, т.е. не с подводни археолози, но тя не е просто първата жена, е първият подводен археолог в България. И виждате, аз затова правя съпоставка с световната подводна археология, за да видите как паралелно се развиват нещата.
въпреки че малка социалистическа България по това време, нали, би трябвало да е някъде назад, но не е. Сега, Месемврия до ден днешен е обект на нашите проучвания. Това е, може би, най-значителният археологически подводен парк, който съществува по западното Черноморско крайбрежие. По време на проучванията е установено, че може би една трета от площта на античния град се намира в водите, в акваторията на съвременния. Сега, ние вече имаме на базата на съвременните ни проучвания и предположение, че може да се окаже, че и половината град под вода, защото започваме да намираме структури на по-голяма дълбочина, по-голяма от 5-6 метра, което дава основание да смятаме, че тази потънала площ може би е по-голяма, отколкото се е предполагало до момента. Но едни от най-знаковите сгради от античния Несебър и от средновековния Несебър в момента се намират под вода. Това е констатирано още от експедициите на Люба Огненова. Това са античния театър, това са големите храмове на Зевс и Хера, няколко средновековни църкви със сигурност имаме в водите на акваторията на Несебър. И си представете, че една голяма част от тези неща са напълно достъпни и видими. Имаме крепостни стени с дължина 40 метра. А акваторията на Несебърския полуостров е, може би, една от най-добрите видимости в Черно море. Когато работим в Несебър, ние винаги сме много щастливи, защото работим в едни сравнително чисти и прозрачни води. В този смисъл това е обект, който може да бъде превърнат в изключително атрактивен за развитието на подводен археологически туризъм. И затова ние продължаваме там да работим с усилени темпове. Освен това, съвременните подводни археологически проучвания допринасят много за запазването на статута на Несебър, защото той е град обявен с загуба на много автентичност. И всъщност през последните години имаше много дебати относно това, че той може да бъде изключен от списъка на ЮНЕСКО. Именно подводните ни проучвания го запазват като такъв, защото те носят изключително ни резултати. И сега, понеже мисля да приключа с Несебър, ще ви пусна едно филмче. То е кратичко и надявам се да донесе така допълнителна стойност към моя разказ. Сега ще споделя моя екран, за да кажете ми дали успявам. Да. Да, аз виждам, да. Но не чувам звук. Не знам, да. Чува ли се? Звук не, аз не. Не, няма звук. Иве, преди да шернеш самото видео, трябва да кликнеш, че шерваш и аудиозвука. Иве, дали ме чуваш? Микрофонът ти е заглушен. Така, чувате ли ме? Теб те чуваме, но звука не чуваме на... Аз разбрах. Да. И в момента се опитвам да го оправя, Добре. за да го направя, обаче мисля, че трябва да излезна. Да, трябва да прекъснеш и при влизането отдолу в ляво ще имаш едно
квадратче, което трябва да цъкнеш Да, за Добре. аудиозвук. така. Като давам... Еми да, много се извинявам. Нищо, няма проблем. А. Share screen и след това, като ти се отвори помощния прозорец, долу в ляво те пита дали да сподели аудиото. Share sound, да. Айде сега ми кажете дали стана. Да, право. Да бъдеш пионер и да си сред хората, поставили началото на подводната археология у нас преди 60 години, е било истинско предизвикателство. Някога през 50-те години, втората половина на 50-те години, когато апаратите за подводно плуване, въведени в Европа от колеги като Бенуа, в тогавашния Съветски съюз, като професор Блаватски, навлязоха, имаше ентусиасти в България, които веднага започнаха да въвеждат тази техника за навлизане, както някога сполучливо го беше казал Кусто, в света на мълчанието. Люба Огненова е първата жена подводен археолог и водолаз в България и един от пионерите жени в световната подводна археология. Записала се на курс за подводна археология в София, леководолазен курс, завършила го е. Когато е трябвало да се яви на курс, за да получи правоспособност, защото трябвало да се спусне на 14 метра, тя е изпитала за момент страх, да кажем, но инструкторът, той знаел с кого има работа и той показал керамика на морското дъно край Несебър. И тя забравила притеснения, страх и всичко останало и се гмурнала, за да стигне до керамиката. Нашите пионери в подводната археология трупат опит при подводни проучвания в района на Картаген, след което го прилагат и у нас при проучванията на Несебър. Велизар Велков беше първия научен ръководител на подводните проучвания в Несебър, които от следващата година бяха вече поверени на Люба Огненова. Получили са актуална, модерна за времето си апаратура, с която те са продължили проучванията си в България по-късно. Люба Огненова провежда 15 експедиции под вода от 1960 до 1983 година. При тях последователно, систематично тя и нейния екип от водолази документират фортификационни съоръжения около Несебър, крепостни стени. Усилията дават резултат. 6 декември 1983 година. Тогава Несебър е обявен в листите на ЮНЕСКО като част от световното културно наследство. Но годините преди това под водата и на сушата са били открити за света уникални структури, артефакти. Това е било един изключително тежък труд и време отнемащ. Говориме за полева работа с седмици и месеци дори за направата на една изключително точна документация. Не е било лесно, смисъл. Въобще не им завиждам и така гледам с уважение към тяхното дело и постоянство. Подводните проучвания са възобновени през 2015 година от Центъра за подводна археология в Созопол, а от 2017 година се провеждат ежегодно. За мен потъналите стени на античния град са най-впечатляващият подводен археологически обект по цялото Западно Черноморие. От друго място аз не съм срещал такива внушителни градежи и стени. Несебър е специален обект. Днес подводните археолози имат далеч по-големи възможности да ни показват откритията си под вода. В наши дни имаме честа и удоволствието да използваме
преимущество на подводната фотограметрия, която ни помага да видим този огромен обект в цялата му същност, защото в Черно море добра видимост се счита около 5 метра, а да имаме видимост над 5 метра е изключително рядко и това са много ценни дни. За тази неделя Владислав Цветков. Така, сега чувате ли ме? Така. Да. Има звук, нали? Ами да, надявам се да ви хареса. Всъщност това, което показахме накрая с подводната фотограметрия, това, което правиме, това е един метод, с който успяваме да заснемем всичко така, че да направим 3D модели от всичко, което е на дъното. И по този начин документираме в наши дни тези изключителни находки под вода. Сега ще премина към разказа си за втората жена, която всъщност не е втора, защото тя работи по абсолютно същото време заедно с Люба Огненова и това е Горанка Тончева. Тя е родена в Шумен, също завършва Софийския университет и още от 1948 година работи като уредник в историческия музей, археологическия музей във Варна. Като нейната първа подводна експедиция също се осъществява през 1961 година и тя е на територията на Северното Черноморие в пристанището на град Каварна. Нейната цел тогава е, понеже има данни за едно земетресение от първи век преди Христа, което е срутило голяма част от античното Бизоне, това е Каварна, което се е намирало на нос Чиракман, има данни, че градът е срутен в морето. И нейна задача всъщност е била да открие части от този град, а също така и да открие и античното и средновековното пристанище на Каварна, защото всъщност Каварна е единствения град, единственото място, на което има укритие за корабите от древността до наши дни. Ние за това срещаме толкова много трудности с проучванията си на север, защото не можем да си закараме там изследователския кораб, от чиято платформа да ги правим, понеже морето се влошава много бързо, адски открито е. Единственото пристанище в района е Каварненското, което е далече, примерно от Шабла. Така че тя, тази благоприятна географска среда е оценена още тогава и нейните проучвания са съсредоточени в Каварненския залив, като открити са много монументални структури от потънали сгради и тя през 1964 година издава една книга "Потъналите пристанища", която искам да ви кажа, че единственият ни извор въобще, на който стъпват нашите съвременни проучвания. Горанка Тончева, освен пристанището в Каварна, в няколко последователни археологически сезона, прави и проучвания на потъналите праисторически селища във Варненските езера. Сега ще кажа няколко повече думи за тях, защото те са един изключителен феномен за българската подводна археология. Праисторически селища под вода има на много места в света, но истината е, че тези, които са във Варненските езера и по цялото Черноморско крайбрежие, всъщност имат една друга роля и функция. Смята се, че това са селища, които са били обвързани всъщност с морето. Повечето праисторически селища са в затворени езера и нямат връзка с морето. Те са строени като наколни. Но е доказано, че тези, които са по българско-черноморско крайбрежие, са изграждани на сушата и в последствие са били потопени след трансгресията на Черно море. Варненските езера, казах, че са изключителен феномен. Там имаме регистрирани 14 броя праисторически селища.
Къснохалколитните са по-голямата част от тях. Те се припокриват повечето. Т.е. върху къснохалколитното имаме по-късно ранно бронзово селище. Свързани са с металургията, очевидно с развитието на металургията. Връх в тази металургия всъщност представлява Варненския халколитен некропол, за който вероятно всички сте чували. Откриването на такова голямо количество обработени метали, мед и злато, показва не просто, показва една различна социална структура на това древно общество. Говорим за 5-то хилядолетие преди Христа. Вероятно, търговията с метали и производството, обработката на метали всъщност е била основната стопанска дейност на хората, които са живели в тези селища. Именно заради това се прави и пряката им връзка с морето, защото това е време, в което няма колесен транспорт. Все още конят не е одомашнен и този огромен товар от метали, единственият начин, по който би могъл да пропътува някакво разстояние, е по воден път. Вероятно, още в 5-то хилядолетие всъщност тези хора са се занимавали с добив, за износ, търговия на метали към Северното Черноморие и въобще развитието на къснохалколитните култури около бреговете на Черно море е свързано с търговията на металите. Правени са спектрални анализи на находките от Варненския некропол, както и от некропола в Дуранкулак. И всъщност е доказано, че тези метали, по-голямата част от тях, идват от Бургаско-Странджанския край. В Странджа има рудници, които са обработвани в тази далечна епоха. И тук отново идва въпроса как от Странджа тези метали са стигали до Варна и до Дуранкулак и единственият възможен отговор всъщност отново е морето. Морето и реките, странджанските реки, които вероятно са били плавателни в тези периоди и това е била... Това, между другото, обяснява и наличието на праисторически селища по Южното Черноморие, защото те... Тогава, в тези епохи, това е било едно много неблагоприятно място за живот. Но въпреки това, там е имало хора, които вероятно са се занимавали именно с транспортирането, добива и транспортирането на металите. Тези неща, които ви казах в няколко кратки изречения, всъщност са станали известни благодарение на огромния брой интердисциплинарни проучвания, които са направени по време на проучванията на праисторическите селища. За Варненските езера, Горанка Тончева е един всъщност основен изследовател и пионер. Другото, което изключително много вълнува проучвателите за Северното Черноморие, това са множеството корабокрушения, които са регистрирани още в онези години. Както казах, морето там е открито, много бързо се влошава времето, укритие няма и именно заради това има много така потънали кораби. И във връзка с това ще ви пусна още едно филмче, за да мога така да унагледа хубаво нещата, за които говоря. Така, само искам да знам дали ще се справя отново с звука. Да ми кажете дали има звук. Да, има звук.
Така или иначе ваним по мрежите някои такива старинни неща, които явно, че има нещо, което отдолу е, предполагам, потънало кора. На каква дълбочина според 26 метра. Самото дъно е осеяно с керамика, която явно не е съвременна. Пространства в морето са огромни. Ние никога не можем да ги поручим внимателно, но с помощта на многото водолази и рибари, които познават брега, познават морското дъно много добре, ние можем да се достигнем до потъналите кораби, до потънали археологически обекти. Дясно малко. Сега 40. Давай напред 30. По дъното има много останки, изключително много кораби, топови, пушки, саби, много такива находки, почти на всеки 10-15 метра. Тук просто е една сбирка на такива злощастия за бившите моряци и късмет за настоящите подводни археолози. Има много въпроси, които чакат своите отговори. Лоши заради видимостта. Почти никаква видимост няма. По-добре да отидем на място, където шансовете ни за успех са по-добри. Корабокрушенията, които виждаме, всъщност са останали само тежките неща. Следи са останали от тях, но не самите корабокрушения. Те са разпиляни по дъното. Възможно е, разбира се, да се прави археология при такива условия, но като цяло много по-малко може да се научи от тях, отколкото може да се научи от едно по-добре запазено корабокрушение, естествено, като тези, с които сме се занимаваме на юг. Северното крайбрежие, бих казал, че е бяла част на българската археологическа карта. И по малкото детайли, които откриваме, можем да кажем някои доста интересни неща и дори да добием някаква представа за основните параметри на потъналите кораби, които обследвахме. Днес, например, обследвахме един кораб, който най-вероятно датира от периода на Кримската война, 50-те години, по-точно на 19 век. Проучихме и документирахме една значително голяма котва и част от окова на ахтерстевена на този кораб, който сам по себе си ни дава изключително точна информация за размерите на плавателния съд, който сме проучили, така че археологията има доста богат инструментариум, с който може да разкрие детайли от миналото. Тук по Северното Черноморие и в залива на Каварна, където сме в момента, се случват едни от най-ранните проучвания по българското Черноморие. Първата е водена от Горанка Тончева и започва 1961 година. След това провежда още няколко и в общи линии до края на 20 век с това се приключват подводните археологически проучвания по Северното Черноморие. Правим тези обходи и всъщност регистрираме къде товари от корабокрушения, къде се намират отделни неща. Това, което обаче успяхме да открием е в тази централна част на Каварненския залив, сред един голям обширен разсип от камъни, много архитектурни елементи, прагове на порти, водоразпределителни шахти, барабан от колона голяма, много камъни, блокове с жлебове, с врязвания, елементи от монументална представителна сграда, която се е намирала тук. Ние се захванахме с това през 2020 година, именно за да започнем да направим първите стъпки към тези проучвания, защото бидейки толкова открито, вероятно то крие много корабокрушения и много товари. Върнах ли се? Добре. Така,
До тук подводната археология до този момент на моя разказ се развива като едно допълнително звено към Археологическия музей в София, за който работи Люба Огненова, и Археологическия музей във Варна, за който работи Горанка Тончева. Идва ред на създаването на Българския център по подводна археология, което се случва на 15 март, да, след няколко дни имаме рожден ден, на 15 март 1978 година. Центърът е създаден по идея на професор Александър Фол, който от няколко години ръководи една програма, която се казва Аполония Странджа и която по-късно прераства в прословутата Странджа Сакар. Вероятно повечето от вас са чували за тази национална програма, която всъщност има за цел да развие региона, като там се правят изключително много археологически, етноложки, геоложки проучвания от всякакво естество. Центъра за подводна археология е създаден именно за да донесе тази допълнителна стойност на вече доста широкомащабните проучвания подводни, които са се случили. За първи негов директор е назначен Венцислав Попов и той заедно с професор Калин Порожанов, заедно с Бождар Димитров, заедно с Атанас Орачев, всъщност така основополагат мястото на тази институция в българската наука. Тук идва ред и за името на още една емблематична жена, която всъщност оставя изключително дебела следа в развитието на ЦПА, и това е Христина Ангелова. Христина Ангелова става директор на центъра през 1988 година, като тя работи там от 1981. От 1988 до 2016 година тя е директор на центъра. По нейно време центъра разгръща една изключително мащабна международна дейност. Тя прави първия в света симпозиум за подводна археология, който е наречен Тракия Понтика. Той се организира от центъра и се провежда в Созопол от 1979 година. 2003 година беше неговото последно издание. И на този международен форум започват да идват с свои лекции всъщност всички световни учени, които се занимават с подводна археология. Нейна основна цел е тя да постави институцията на центъра като институция на световно ниво. Тя провежда и първите стратиграфски разкопки на праисторически селища вече по Южното Черноморие. До 1999 година е така един относително спокоен период на съществуването на центъра, през който тя, освен стратиграфските проучвания на Южното Черноморие, тя въвежда и геофизичните методи, и дистанционни методи, които се използват в проучванията, защото морето е една необятна територия и всъщност няма как да бъде с човешки ресурс наистина обходена и проучена, но геофизичните методи дават изключително много допълнителни данни и тя ги въвежда като стандарт в работата на подводните археолози. Разбира се, тя има страшно много заслуги, но, както казах, живота на центъра се дели на два периода. Това е от неговото създаване до 1999 година. 1999 година се случва нещо изключително. Министерски съвет издава постановление за закриването на Центъра подводна археология по предложение на министъра на културата Ема Москова, чийто мотив е, че всъщност трябва да се намали броя на второстепенните разпоредители, т.е. да се пести и т.е. такъв център не е необходим на държавата. Тогава той е преобразуван в еднолично търговско дружество,
което има за цел да търгува с проучване, популяризиране и опазване на културно-историческо наследство под вода. От 2000-та година реално центъра съществува от началото на 2000-та година, съществува под тази форма. Тогава е блокирана абсолютно всякаква възможност, както може да се досетите, за каквато и да било дейност. И поставя център в една паразитна функция, всъщност без абсолютно никакви права и задължения. 2000-та година, аз помня тази година, защото тогава се запознах с Христина Ангелова. Аз бях студентка и тя дойде в нашия университет и в Института по тракология тогава при професор Александър Фол да се запознае с студенти, които биха искали да изкарат школа по подводна археология. И сега, може би, звучи странно, точно в момента на този колапс, тя да се занимава именно с това, но тя вижда няколко възможности да излезне от тази ситуация и да спаси Центъра по подводна археология, една от които е с провеждане на дейности на мускули, на собствен ресурс. И всъщност тогава започва и нейната подмолна, така да се каже, борба, търсейки съмишленици в Народното събрание. И аз искам да кажа имената на двама хора, които знам, че със сигурност много са помогнали на Христина в уния години, тя да излъже системата, която иска да унищожи центъра и да накара българската държава да ратифицира Конвенцията на ЮНЕСКО за опазване на подводно културно наследство през 2001 година. Стефан Данаилов, светла му памет, е единият човек, за който знам със сигурност, че оказва изключително голяма подкрепа тогава като председател на Комисията по култура в Народното събрание и тогавашния заместник-министър на културата Бисера Йосифова. Това, разбира се, вероятно има и други хора, които я подпомагат в това влизане под министъра, за да може тя така някакси неусетно го прави, но всъщност в момента, в който България ратифицира конвенцията, тя вече се задължава, ако няма институция, която да организира проучването и опазването на подводно наследство, да създаде такава, а ако има, да се погрижи за нея, така че тя всъщност, правейки това, успява да избегне ликвидирането на Центъра подводна археология в тези много така тъмни години, в които бяха приватизирани и унищожени много български структури. И това е така една от големите борби на Христина. Нещото, което остава благодарение на нея като неопровержим и всъщност факт, с който можем да се гордеем, е, че България е първата държава в Европа и втората в света, която ратифицира тази конвенция. Тоест, ние наистина оставаме благодарение на нея сред първенците, които се грижат за подводното си културно наследство. Следващите години са свързани с така много широко спектърни проучвания с геофизични методи, провеждането на школи по морска история, където се обучават нови хора. Стигаме до така 2015 година. Искам да ви разкажа всъщност за най-големият морски археологически проект, провеждан някога в света. Той започва през 2015 година и свършва 2018 година. Но така в основата на този проект всъщност стои нейната работа и нейните връзки и контакти с международната общност. Проектът се нарича Black Sea Map и целта му е да обследва български черноморски води за разкриването на древни ландшафти, за разкриването на древни корабокрушения. И всъщност
по време на на кампаниите на проекта са открити над 80 корабокрушения. Искам да ви кажа, че България е единствената държава в света, в чиято територия се намират корабокрушения. Корабокрушение едно със сигурност е регистрирано от 5 век преди Христа, което е напълно запазено и продължава да лежи на морското дъно. Никъде другаде в света не може да се види това, защото Черно море има специална такава безкислородна среда, която запазва дървото. На голяма част от снимките тези корабокрушения са обследвани с дистанционни апарати. Направена е фотограметрия и всъщност на снимките много ясно се виждат дърворезби и различни невероятни детайли от антични кораби. Така че резултатите от тази експедиция могат да бъдат наречени феноменални и тя е проведена всъщност благодарение на нейните усилия. За съжаление, тя не успява да вземе участие в нея, защото земният ти път свършва, но всъщност този проект е нейната връхна точка, да кажем, че накрая просто е това. И понеже този проект е проведен съвместно с университета в Саутхемптън, само искам да споделя, че университета дава 2 пълни докторски стипендии на млади български учени на името на Христина Ангелова. Това става след нейната кончина през 2016 година. Тя е удостоявана с много награди, много академични награди в годините, защото винаги е била визионер и винаги е правила най-новите, чисто технологично новаторските проучвания и тя завещава това на ЦПА. Не просто завещава това на ЦПА, тя между другото има един изключително голям принос още. През 2009 година успява да вкара в ремонтирания тогава Закон за културното наследство, член 21, в който урежда статута на центъра за винаги. Така че към днешна дата цялото законодателство и всички законови, подзаконови, нормативни актове се съобразяват с наследството ни под вода. До степен, до която ние в момента всъщност осъществяваме държавната политика за защита на подводно наследство. Не само във водите на Черно море, но и във вътрешни водни басейни, язовири, езера, река Дунав. Река Дунав е една изключителна акватория с наследство. Тя е всъщност границата на Римската империя и също е много богата на културно наследство. Така че да, Христина Ангелова направи всичко това, така че към днешна дата да можем да кажем, че ние работиме много спокойно и много самоуверено, и не самоуверено, а уверено и с последните възможности, измислени в света, въобще за проучване на подводно наследство. На мене ми е много емоционално разказването за нея, защото аз реално съм нейна ученичка, познаваме се от 2000-та година и за мен тя е един изключителен пример. Изключителен пример на жена, която е постигнала много и това, което е постигнала, продължава да живее в бъдещето. Сега ще ви пусна още едно филмче. То е за проучванията ни в Созопол. Всъщност, сегашните проучвания в Созопол са продължението на нейните проучвания от 2006 година. Пак, нали така, като връзката между миналото и бъдещето. Споделям екран. Аудиото е включено. Пристанището на Созопол е, може би, първият обект, който в България е дал находки под вода.
проучванията в края на 80-те и 90-те, всъщност се отваря една така страница нова в българската археология за морски проучвания на потънали селища в морето, разбира се. Резултатът не е сигурен, когато започва, но трябва да се постараваме максимално. Затова използваме всички налични методи и техники, с които разполагаме. Получаваме една съвременна в момента на гмуркане батиметрия, т.е. знаем точно дъното, неговите дълбочини и релеф, който е изключително полезно за това. Значи екипа се стои от 3 човека, един водолаз под водата, който ще сложи острия край на щока на точно определения маркер. От тук до кораб. След това водолаз отгоре ще поддържа този нивелир, се увери, че ще е вертикален. И аз, който съм на лодката, ще взема самата точка. Готов! Цялата борба е за това. Това е за да бъде точен модел след това, нали? Точно така. Той самия модел, като модел е точен, но позиционирането му в околната среда да бъде точно до 2 см. Тези урени дават една обща представа, но вече когато водолаз слезе, може да види с очите си, примерно да опробва дъното с механична сонда, да види консистенцията на седиментите и вече да избереме прецизно къде да бъде квадрата или къде да бъдат проучванията. Документацията на всеки механичен пласт е изключително важно за нас, за да проследиме как се развиват пластовете в дълбочина. За мен това е феноменално. Това не може всеки ден да се случи. Един вид връщаме часовника назад, което за мен лично е изключително интересно. Тази е юго-исток. Юго-исток. Та е северо-исток. Значи тук в тази касетка имаме да събираме още. Не, модерно е това. Да. Не са много секторите, които може да очакваме запазено дъно, което да не е засегнато от драгиране. Така че дори да имаме желание да копаем на много по-голяма площ и много продължително, всъщност няма много такива места. Една голяма част от това, което са били културните пластове в пристанището, са и изгребани последователно през изминалите десетилетия и всъщност са безвъзвратно унищожени. Късната камено-медна епоха, финала на тази епоха е в края на 5-то и началото на 4-то хилядолетие преди Христа, а пък материалите от ранната бронзова епоха са от първата половина на 3-то хилядолетие преди Христа. Научният резултат, който очакваме от това проучване е да разберем по-добре как са загинали тези праисторически селища, как се е покачило нивото на морето, какво е било то през тези епохи и всъщност ще ни дадат една потенциална брегова линия, такава, която съществува преди хилядолетия. Хората вероятно не знаят колко богато подводно културно-историческо наследство имаме. Истината е, че преди античния свят има един друг свят. Говоря за селищата, за халколитните селища, за раннобронзовите селища. Българското Черноморие е осеяно с такива. Нашата работа може да бъде да служи за еталон и за показване на всички, които биха желали да се учат да проучват подобни обекти. Лансирахме научната хипотеза, че може би в югоизточния ъгъл на днешното пристанище има сектор, който не е засегнат от индустриални намеси, няма изгребани пластове от дъното и където бихме могли да очакваме да намерим в последователни пластове материали от времето, когато това е било антично пристанище и под тях да има добре запазени пластове от праисторическите периоди. Не очаквам, че тази година ще приключим проучването. Очаквам да имаме поне още един сезон на работа на това място. Така. Така, всъщност, може би за финал,
За финал да кажа, че трябва да запомните, че жените в българската подводна археология не са случайно преминаващи оттам, а те определено са основоположнички на това, което на световната подводна археология, която в момента правим в България. Защото тя наистина е такава. Много ви благодаря, че изгледахте с търпение и ме изслушахте. За всякакви въпроси съм насреща. Много ти благодаря, Иве, че ни позволи че ни покани в твоя свят. Да, в чата има въпроси, много интересни въпроси и с нетърпение очакваме да отговориш на всеки един от тях. Чакай сега как да отида на чата, за да погледна. Тук имаме... чат. Добре. Така. 3 въпроса. Защо древният Несебър е потънал? Покачване така. Така. Месемврия потъва, защото нивото на Черно море много бавно се покачва. Обаче има и такива абразивни процеси, свлачечни процеси и всъщност това са двустранно. Земята потъва и морето се покачва едновременно. Така, последните проучвания бяха, че Несебър потъва с 2 см всяка година. Така че това е един град, който, ако няма регресия, е възможно да изчезне. В някакъв момент ние няма да го видим това. Надявам се. Така. Логото на моята тениска, това всъщност това е една монета аполонийка. Така наобратно с котвата, всъщност е изобразена Аполония на античните монети и това е така избрано за лого на Центъра подводна археология, защото нашето седалище е в Созопол. Така. Аз по какви проекти работя? Аз работя... Всички в Центъра работим по всички проекти на Центъра. В смисъл, ние не сме специализирани като другите археолози. Примерно едните са праисторици, другите са по средновековна археология. Всичко, което е под вода, е наш го изследваме, така че това е Несебър се работи, Созопол се работи, пристанището, праисторическото селище, работиме на север, Шабла, Каварна и освен това, благодарение на Христина Ангелова и това, което казах, че нали, Център е институцията, която упражнява контрола върху опазването на подводното културно наследство, ние работиме и по много инфраструктурни проекти. Тоест, ако някъде се строят понтони, пристанища, буни, има хидротехнически работи, първото нещо, което трябва да направим е ние да минем оттам и да проучим акваторията. Така че имаме страшно много работа. Да. Така, да видя сега. Ако има подходящо място или зала, бихте ли пренесли тези находки там? Всичко открито на дъното, което е движимо наследство, се предава в съответния музей. Тоест, то подлежи на... Така както от наземните разкопки всичко се предава в музеите, за да бъде реставрирано, консервирано и показано на хората, това, което вадиме ние, се предава на музеите. Но не всяко нещо може да бъде извадено без да бъде унищожено. Като, например, дървени находки. Последните 2 години проучваме едно корабокрушение в залива на Китен, където имаме изключително добре запазен кораб от късното средновековие. 2 години намерихме една дърворезба. Много красива. 2 години я оставихме да стои на морското дъно, докато намериме финансиране и начин да я изкараме в чужбина за реставрация. Защото, за съжаление, в България няма реставратори и консерватори на находки от морска среда. А това е изключително важно. Така че ние, когато не изваждаме нещо, е с
с цел да го запазим. Да го запазим за бъдещи проучвания. А, за, за недвижимо културно наследство няма да говоря, ясно е, че то не може да бъде извадено, но истината е, че дигиталният свят, в който живеем, ни дава страшно много възможности и ние мислим да се възползваме от тях под формата на виртуални реалности. Нали, с едни VR очила могат да се направят, ние така или иначе правим 3D модели на абсолютно всичко, което откриваме под вода, така че това наистина е бъдещето, за да може този подводен свят просто да стане достояние на хората. Малко неща са видими дори и за водолази. Нали, не може. Освен това, много често, когато ние консервираме обектите, ние ги затрупваме, защото трябва да ги запазим. Това, например, с корабокрушенията е задължително да се прави. Така че, да, благодаря за въпроса. За любители водолази, да, да, това е същия въпрос. Мисля, че отговорих на него. Така, ти спомена някои известни имена българската, но... Кого би поканила на вечеря? Да. Ох, това е много сладък въпрос, обаче. Обаче не знам как да отговоря на него. Ами, аз мисля, че всъщност археолозите са известни като много весели хора, повечето от които пияници. Нали това... Дайте да си говорим истината, така се говори. Така че, вероятно, няма неподходящ за поканване на вечеря в този смисъл. Би ли искала да си известна и по какъв начин? Въобще, въобще не ми е важно да съм известна. Аз влагам много страст в това, което работя и това ми стига, честно казано. В нашата работа егото винаги би могло да изиграе лоша шега, защото ако ние не сме един много здрав сплотен екип и всеки познаваш значимостта и най-добрите страни на другия, няма да можем да работиме така добре, както го правим. За известност не ми е от приоритетите в живота като цяло. Не, че искам да се правя на скромна, казвам го съвсем така от сърце. Това, което работя, ми дава всичко, от което имам нужда. А дали ще бъде известна или не, това няма никакво значение. Няма да добави някаква особена стойност, искам да кажа. Неща, какво друго би искала да знаеш? Какво бих искала да знам? Ако имаше кристална топка, която може да ти каже неща от миналото и бъдещето. Много трудно. Аз съм човек, който живее в настоящето, въпреки че се интересувам от минало и го правя с идеята за бъдещето. Не знам, ще го подмина това, наистина не знам как да отговоря. Извинявам се. Как избра тази професия? Тя ме избра. 2000-та година се запознах с Христина Ангелова. Разбрах какво прави Центъра подводна археология. Отидах на морска школа по подводна археология, където се срещнах с нея и с невероятни лектори, невероятни хора, професионалисти и просто си казах, ето, това е нещо, което искам да правя. Минаха много години преди да отида в Центъра. От 2019 година аз съм част от постоянния екип на Центъра. Преди това бях в музея в Малко Търново, но истината е, че никога не съм спирала да искам да се занимавам с това. Да. Така. Май? Да. Май отговорих. Освен на тези, на които не можах да отговоря. Да, няма други въпроси. Ако все пак някой иска да още има въпроси, напишете ги, дами.
А, да, някой тук що написа въпрос, само да го прочетем. Да. Не, това е да, споделено мнение по-скоро. Аха, да. Да. Да, вчера гледах. Здравейте, аз съм Ани. Вчера гледах Здравей. такъв репортаж за скалните манастири. Вчера ли беше или предната вечер, както и да е. Много интересно, изключително. И една такава виртуална разходка под водата наистина би била впечатляваща, защото това, което сега слушам от вас е като приказка. Но то е плод на толкова много труд, нали? Парче по парче всичко Точно. това е сглобявано. И сега ние тук го слушаме и аз направо се пренесах в едни минали епохи. Пред мен едни такива картини се появиха. Много е вълнуващо и съм сигурна, че това, което вие преживявате е уникално. Защото човек може би се чувства наистина като сякаш се докосваш наистина до друга епоха и до други хора. Адмирации, поздравления, уникална професия, вие сте уникална. Много се радвам, че се включих и пожелавам ви изключително успех. Много благодаря. Много благодаря. Аз много се радвам, че хората, които бях днес тук, знаят какво е българска подводна археология. Благодарение на тебе, Да. Иве. Да. Ели, да, всъщност предавам микрофона на главния домакин, поради който ние сме тук. И това е Ели. Да, ти ми даваш микрофона за заключение, може би, но аз искам да поясня, защото тия въпроси, които затрудниха Ивето, ги зададах аз. Така ли? Да поясна малко и с това може би ще ти помогна, защото в писмен вид няма как да обясня каква ми е идеята всъщност. Значи, когато те попитах с кого би искала да вечеряш, обикновено за човек е много ценно да остане, да има достъп до някоя личност, от която е впечатлен, от която се учи, който му е ментор в живота или в професията и би дал какво ли не, нали, дет се казва злато и диаманти, за да има 30 минути насаме с ментора си. Да. И да му зададе най-важните си въпроси в живота. Та в този смисъл, кои са хората, от които ти се вдъхновяваш, които ти дават така вдъхновения път, вектор в живота? Честно казано, те са мои колеги. И може би единственият човек, който не единствения, но човека, който се вписва най-много в това, за което ме питаш, е Христина. Не защото е жена, да, не защото е жена, защото наистина беше изключителна и така запалваше. Така запалваше огъня и вдъхновението във всички нас, които учеше. Така че за щастие съм вечеряла много пъти с нея. Да, но и всички мои колеги, с които в момента работим, разбирате ли, всеки един от тях тежи толкова много на мястото си и може би трябва да спомена доцент доктор Крум Бъчваров, който живее в Щатите. Той работи от 2 години, но той работи 2000 до 2003 година на едно корабокрушение в Китен. Сега пак сме там с него. Изключителен корабен археолог, който така има доста голям принос за корабната археология в България. И той ми е приятел още от 2000-та година. И може би така за него бих искала да кажа. И за доктор Драгомир Гърбов, който ние всъщност ги видяхме в едно от видеото, мисля, че бяха видеото за Северното Черноморие. Изключителни професионалисти, които работят Драгомир Гърбов работи в Австралия, но се връщат всяка година в България, за да си провеждат проучванията, понеже, както вече всички знаем, в България има най-добре запазени кораби под вода. Да. Супер. Другия ми въпрос беше с какво би искала да си известна. Ние усетихме колко си смирена, колко си, как да кажа, един толкова обран човек, нали, нямаш грам его в себе си, но все пак известността се свързва и с възможност за влияние. Да. От тази гледна точка, ако човек е известен, той може да влияе на много по-голямо количество от хора.
и да влияе в положителния смисъл на думата, Точно така. да ги просветлява, да ги води, да ги напътства, да им даде повече знания, повече увереност, повече хъс за развитие. В този смисъл на думата би ли искала да си известна? Да, аз и за това съм тук, между впрочем. Точно по тази линия, нали, се съгласих и въобще така откликнах, не че се съгласих, никой не ме е кандърдисвал, даже напротив, нали, така. Търся подобна публичност, търся подобна известност, не за себе си, а именно за да популяризираме това, което правим, повече хора да знаят какво правим, защото то всъщност би вдигнало своята стойност, ако бъде ценено от повече хора. Нали? А за да бъде ценено, трябва да бъде познато. То трябва да бъде сведено до по-голяма публика. Така че това определено е нещо, с което бих искала да се захвана и бих го правила от сърце. Супер, супер. Да. И един последен въпрос. С какво бихме могли ние реално да помогнем на твоята кауза? Как сега, например, като общност, като отделни личности, как бихме могли да помогнем на българската археология и на твоята... Разказвайте на близките си, на приятелите си, пускайте им това видео, нали? Могат да се използват много канали за споделяне в различни общности, за да може повече хора просто да знаят. И това така може само да се помогне, според мен. Супер, супер. Много ти благодарим, че Искам и аз само нещо да кажа, защото във всичко, което ни разказа Ивето, беше много интересно, обаче пропуснахме една много интересна част и това е нейната книга. Така че ако може, кажи как ти дойде идеята, как я написа. Аз я прочетах, наистина много завладяваща. Трябва да ти кажа, че благодаря много. Тя, като за начало не е свързана с подводната археология, но всъщност е много свързана, защото първият разказ, който написах, е Корабокрушенецът. А който е чел разказа, знае, че всъщност там се разказва за моето прохождане в подводната археология на китайското корабокрушение през 2000-та година. Всъщност историята е завъртяна, нали, е провокирана именно от това. Книгата, какво да кажа за нея, аз просто си пишех за мене разни неща. В един момент получих така един много силен импулс и написах за много кратко време по-голямата част от историите. Си казах, тук нещо става. Тук всъщност това, което ставаше, е, че аз приключвах периода си в Странджа. То първоначално не го осъзнавах, но то лека по лека натам беше тръгнало и може би това беше то порив да го напиша. И освен това, аз не съм търсила издателството, издателството ме намери. Тоест не, участвах в един литературен конкурс и го спечелих. И като го спечелих, ми издадаха книгата. Да, така стана. Супер. Иве, може да сложиш линк в чата, за да могат тези, които не са стигнали до книгата ти, аз сега... да свалят, да я купят или въобще да стигнат до нея. Не знам какъв е начина. Нели, я кажи какъв е начина. Или Нели ще ми сложи. Има я само електронно. Само електронна книга. Можеш ли да пуснеш линка, че аз... Да, добре. ще го пусна аз. Много благодаря. Няма нищо. Искам само да кажа едни думички, които ги запомних от теб, когато бяхме на курса, и сега ти като разказваш всичко това, нали, професията ме намери, издателството ме намери, твоите думички бях на точното място в точното време. Така че пожелавам на всички ви, на всички ни, да ни се случват точно тези неща. Благодаря, Нели. Точно така е. Да. Чудесно. Иве, много ти благодарим за това, че отдели от личното си време, за да бъдеш част от нашите интелектуални срещи. Наистина много се обогатихме от това, което чухме от тебе. И при нас има една такава традиция, всеки да запускаме един кръг на силата. Ти знаеш за какво става дума и за тези, които са интелектуални треньори сред нас или са били в курса Super Jump, те също знаят.
Така че, моля ви сега, вдигнете ръчичка тези, които искат да участват в кръга на силата. И всеки един от нас ще, за една минутка ще благодари на Ивето и ще й пожелае нещо. Но тъй като има и гости, и гостите вероятно не знаят какво представлява кръга на силата, за да не ги притесняваме тях, нека тези, които ще участват в кръга на силата, да вдигнат ръчичка и да дадат знак. Добре, Ани, виждам. Добре. Много сте ми тихички такива някакви. Ели, обясни как се вдига ръчичка, защото може някой да не... Добре, извинявайте, да, има такъв технически момент. Значи долу, където имате реакция и пише lower hand, да вдигнете ето така. Всъщност можете и виртуално, можете и в камерата да ми я вдигнете, е достатъчно. Само да видя кой иска да участва. Добре, Ани, Ивето, Нели, супер. Добре, тогава давам думата на Нели, защото тя покани този супер интересен гост, прекрасната Ивелина. Нели, заповядай, кажи как попадна на Ивелина и какво те впечатли в нея. Всъщност попаднах на Евелина през Фейсбук, като тя имаме обща приятелка и и на стената на тази обща приятелка аз видях един споделен пост на Евелина. И тогава и писах и я попитах може ли и аз да го. Всъщност ние преди това изобщо, нали, тя ми разреши, сигурно не се спомня, но аз се спомням, така беше. След това не мисля, че сме поддържали връзка, но просто е така като за курса, не знам защо, дойде ми и аз я поканих. И тя откликна веднага. Просто на момента, ама няма пазарлъци, няма нищо. Каза да. И аз бях страшно изненадана. Защото повечето хора, нали, задават въпроси, ма как, ма що, ма къде, нали, плащане и така нататък. Тя каза да. Може би това е точно нейното, че, нали, нещата я намират. Защото тя каза, що ми е дошло, трябва да го хвана. И всъщност аз си благодарих много пъти за всичко, което тя даде. И на Пица, и на мен, и на всички останали, които тя. И толкова съм щастлива, че попаднах на един толкова интересен и невероятен човек. Толкова много знания получих от нея и всички, които я чухме. И днес също още повече неща научих. Благодаря ти, Еве. Благодаря, Нели. Всичко приемам, всичко е за мен. Към тебе изпращам същата любов, с която ме обгърна ти. Благодаря ти. Добре, Нели, може да предадеш на Ивето, Ивелина Костадинова. Добре, предавам думата да зададе въпрос или да ти изкаже нейните впечатления от Ивето, на другото Иве, на една кралица, която всъщност днес ни запозна и ни представи с тази невероятна дама. Благодаря ти, Нели, всичко е за мен. Само първо ще помоля Иван. Иван, може ли да изключите микрофона си, защото се чуват шумове, прекрасни детски гласове, но всъщност различният шум е много по-силен. Или може би Ивето, нали, може да заглуши, като който е администратор. Да, благодаря, Иван, много благодаря. Много благодаря. Така, ами аз какво да кажа? Да, аз как се запознах с Ивето, когато се включих на, мисля, че първата тренировка, която Нели Петкова като треньор започна да провежда, и идва ред на Ивето да се изкаже. Нали, в първата среща ние се представяме кой какво и с какво се занимава. И Ивето казва, аз съм нещо работила, каза Малко Търново. Толкова. Нищо повече още, нали, на думата Малко Търново, без да знам, че е подводен археолог, без да знам нищо повече, на думата Малко Търново, в мене първата асоциация, която вижда е, Бастет, нали, археология, Бастет. И в следващия момент тя казва, че всъщност е подводен археолог. И аз казвам, как интуитивно, на момента просто. Това е, не знам, това беше много интересно така, от някъде отгоре.
И аз си го казах в едно от моите видеа на страничката, буквално съм влюбена в Ивето. Открихме и много други общи неща между нас. Ние и двете сме тренирали тенис като малки, нали, спорт и така нататък. И с нетърпение, огромно нетърпение чакам или аз като дойда в България, или тя като дойде тук в Египет, да ходим къде по Червено море да се гмуркаме или надолу по Нил, по храмовете. Така че, Иве, много ти благодаря, че прие тази покана. Аз ще повторя твоя призив. Хора, споделяйте това, което Ивето каза. Ще има запис, ще ви дадем запис. Споделяйте го, изпращайте го на приятели. Аз ще го публикувам. Искам това, което, нали, Ивето каза, ще го публикувам публично. Ние не публикуваме публично тези неща, но темата е толкова, как да кажа. Като българи ние трябва да направим това нещо. И това аз ще публикувам и публично и на страницата ми, и на личния ми профил. Днешното споделяне. Така, благодаря ти, Иве. За мен беше чест и удоволствие. Благодаря ти. Всичко приемам, всичко е за мен. Връщам ти същата любов, наистина, и за мен е удоволствие, че те познавам. Благодаря ти. И аз сега ще предам думата на другата кралица, кралица Ана с двойно Н. Прекрасната Ани също да. Благодаря. Всичко приемам, всичко е за мен. Искам да благодаря на всички вас за прекрасната енергия, която тук се развихри. Също благодаря така и на Ивка, нашият най-известен вече археолог. И наистина съм много щастлива. Позволявам си на ти си една кралица на успеха, на любовта, на радостта, на щастието, на слънцето, на всичко. Аз толкова много така се ентусиазирах и много ми е вълнуващо, много ми е прекрасно, въпреки мрачния ден. Щастлива съм, че има такива българки, такива хора. Много съм изумена и изключително развълнувана от това, което чух за това богатство под водата, което съществува. И аз така, понеже сутринта бях на косъм дали да се включа, обаче така думичката Странджа ме заинтригува, понеже четах скоро и на Людмила Филипова там едни книжки, разкази за Странджа. Изключително много ми харесаха и просто това беше причината, която вече провокацията, много накара провокацията, думичката Странджа. Още веднъж сърдечни благодарности, всичко най-прекрасно на това начинание въобще на археологията в България, защото наистина това са богатства, които ние трябва да пазим и да разпространяваме. Поздравления! Всичко най-прекрасно от сърце. Благодаря. Аз наистина приемам с голяма благодарност всички хубави неща, които ви накараха така да бъдете толкова позитивни към мене. Всъщност, докато работя, нямам усещането, че правя нещо, кой знае колко значимо, както може да се сетите, но когато разкажа, ето както днес, и в смисъл за мен това също е едно личностно обогатяване и аз ви благодаря всъщност, че ми отвръщате по този начин. Това като включи човек, супер човека, както казваме в Супер Джъмп, и се погледне отстрани през очите на другите особено, тогава вижда, че той има някаква значимост в обществото и сред хората. А пък на Ивка Костадинова искам да й кажа, че е обещала един ретрит тук така да вземе да се завърне в България, за да се срещнем на живо. Да, очакваме, ще бъде много вълнуващо. Сега нека да предам думата. Аз не разбрах кой друг иска да се изкаже. Ели, ще помогнеш ли? Или има ли... Никой друг не е вдигнал ръчичка. Добре, тогава на теб ще предам така кръга на силата да го завършиш на нашата кралица. Силна, стабилна, усмихната, която е много организирана и винаги много ни вдъхновява. Заповядай, предавам думата на теб. Благодаря ти, всичко приемам, всичко е за мен. Умножавам стократно и връщам на тази прекрасна публика. Мили хора, благодаря и на тези, които се изказаха. Много е важно да се научим да се изразяваме, да се научим да се заявяваме. Ние българите така, още от малки години в училище ни казват тихо, иначе ще ти пиша двойка. Не вдигай шум, носи само петиции и си мълчи. Тогава си добро дете.
И някакси това толкова ни е как да кажа, импринтнато в главата, че дори когато е необходимо да заявим нашата благодарност към някого, ни е трудно да формулираме мислите си. И аз на това отдавам вашето мълчание. Сигурна съм, че всяка една от вас е докосната от това, което чухме от Ивелина. Сигурна съм, че всяка една от вас е развълнувана, но някакси вътрешно не смее да отвори микрофона и да се изкаже. Затова от името на всички благодаря на Ивелина. Пожелаваме още много, много успехи. Ти си един човек, който е сбъднал мечтата си. И за него работата не е просто работа, а е начин на живот. Така че наистина си пътеводна светлина. Благодарим те, благодарим ти, че има. Всичко приемам. Запали нашето любопитство. Самата аз, когато почивам всяка година в Созопол, до сега подминавах там. Ето. Училището по подводна за подводни там спускания, но това са училища за водолазни дейности. Ние сме друго, обаче като дойдеш в Созопол, ще ми пишеш и ще се срещнем. Непременно, да. Вече имам повод да разчопля и тази част от историята. Да. Супер ти благодаря. Пожелавам ти аз също. прекрасен уикенд. Благодаря. И още много, много приключения в твоята работа. Благодаря. До скоро виждане на всички приятели. Хубава неделя. Само да те питам, Ели, този запис сега къде да го търся? Ще ти го изпратя на лично. Не, нали аз записвам? Никъде няма. Просто като затворя залата, той автоматично ще остане. Добре. Помислих, че нещо трябва да направя. Благодаря, прекрасен ден на всички. Чао на всички.